Заповядайте ги. Това е... Да, безалкохолно. Вземи едно малко. Айде. Това е безалкохолно. Айде. Да. Това е ракия. Да, пробайте. Нема, бе. Как ска? На здраве. Живели. Живели. На здраве. На здраве, нека да се казва на здравие. Живи здраве домакините. Живели. Заповядайте. Да се малко укрепите. Колеги, докато пиват и се настаним, Стояне обясни най-добре да ни препредава нас. Какво предлага програмата тук? Програмата значи настанявате се днеска и в колко часа само искате да почне вечерята? Или от 8 до 2, или от 9 до 3. Нали така беше отговор? Да, как искате вие? Нали местно време? Да, също време. Това е за вас. Заповядайте. От 8. Салата няма ли? Значи 9 става. Само От 8 до 2 тях. От 8 до 2 тях. 8 до 2 на здраве. На здраве. Айде, добре. Живели. Сега, утре къде планираме? Значи утре къде отиваме? Разясни, не знаем. Добре дошли. Значи, тук имаме... Значи, утре след закуска, къде искате да отидем? Искате ли да отидем до манастира? Това е 9 км. Крепостта е тук, сега ще отидем там в ресторана, като слезнете после, има хубав глед към езерото. Тук се намирате, значи, на Джердавското езеро. Джердавското езеро широко е 6 км и половина. Оттатък е Румъния. Да, оттатък, като излезете, там има хубав глед. Железна врата къде е това? Железната врата са тук 50 на 100 км са. На 100 км? О, далече. Сега, ако искате да минете, като се връщате, значи предлагам да минете от тук, отивате да минете и на този най-известния музей Лепенски вир, където е живел човек като 7 до 8 хиляди години преди новата ера. Там е, значи, много интересно. Музеят се намира по Красавния път и това е най-единственият музей в света. Значи, ако искате да минете по тази, да се върнете за България, отивате, минавате на, това е на 30 км от тук, минавате на Лепенски вир, след това продължавате, минавате през най-хубавата и най-голема клисура в Европа, Джердавска клисура, където е най-дълбок Дунав. Но това за неделя ще стане, като се Да, като се тръгне. Ако искате, значи аз ви казвам маршрутата. Минавате на железните врата, покрай железните врата. Някой записва ли? Не, аз ще направим това, ще напишем това, значи, маршрута на шофьора и да знаете, значи отивате преди Кладово, сливате за Неготи, през Неготи минавате на Брегово, Видин и влизате в България. През Видин? Да. И много по-преко там. По-преко или? Ето тук аз ще ви кажа километражата, ориентационна. Значи от тук до Милано с 50 и имате 50 до Кладово. След това имате 50 до Неготи, 150 и до Видин имате около 20 км. Къде влизате във Видин? И там през Петрохан. И там 200... През Петрохан, по-близко е. Така, да, това по-бързо се минава през Видин, защото няма движение за утре програмата. Нищо го решим друго. Утре програмата, значи в 7 часа, от 7 закуска до 9. След това, ако искате да отидем до крепостта, 3 км ще видите после като излезете там, тя се вижда от тук. Искаме, да? Тя се сега ремонтира, прави се и много интересна. Тя е интересна в цялата история, която е тук била, понеже същата крепост е била оттатък, ама тя е заплавена сега. Като се е дигнал Дунава, 17 метра се е дигнала водата. Значи е заплавена. Оттатък. И само оттатък 2 кули се виждат. И тук е бил един синджир голям. На тази нашата кула е цела остала и вика се Шешев кула или Бомбе, как на български Бомбе.
Бомбе кула, тук е бил синджир и като идех някой кораб, трябва ли първо да плати и да му спусне синджира да мине. Тези пари са там отивали за джедавската клисура. До 70-та година те са кораби, които се вървели от Черно море, френски, германски, сръбски, български. Никой не е могъл да се качи, понеже много бърза водата била. И с локомотива са теглили корабите да може да минат насам. Като се е направил железните врата, дига се водата 17 метра и сега е станало това 22 км езеро. И то си минават. Ето там, видите тази снимка. Това е джедавската клисура. Много интересна, значи. И там, значи, най-дълбок е Дунава, в най-голема дълбина в Европа се намира там 100-120 метра дълбина на Дунава. И има много хубава, значи, направена панорама, където се става с автобуси, може да се стане, обърнете се и има този малкия казан и големия казан, където се може да се направи много красиви снимки. Значи това е маршрутата. Шофьорът тук ли? Няма. Не, нищо. Аз ще му обясня това, значи няма никак. Мислим, че е интересно да минете, като сте тук, да минете да видите това. Искаме да видим. 18 часа пъти да не го видим. Да. Добре, това е утре. Нищо. Утре отиваме, значи сутринта, отиваме на манастира, на така ли? Да. Връщаме се, имате обяд, сега се настанявате. Нищо повече. Малко почивка. Ако имате нещо, тук имаме две зали. Да, точно за залата. Залата една и две зали. Аз съм ги отворени. Вие къде ви е най-удобно ще седнете и ще си правите програма, коя имате. Утре, значи преди обед. След това се връщаме тук. Имате обяд. След обяд, ако искате, можем да отидем до крепостта. До крепостта, 3 км. Връщаме се, почивка и пак тържествена вечеря с музикална програма. Менувачница. Най-доброто момче. Изволи или не? Дали си съсед? Да. Ето съсед сте, те си 203, ти си 200. Да. Иванка, дай ми една нещо.
I sve svoje beduine da me pusta želja bije, i sve svoje beduine da me pusta želja bije.
Как няма да хвана? Скъпи гости, сега отиваме на манастир, който се казва Тумане. Той е много стар манастир, много интересен. Не знае се точно когато е настанал там. Предполага се, че 12 или 13 век. Сега налево. Милош Обелич, който на Косово, когато е била войната с турците, той убива Мурат. Той е тук живел в този регион и отивал на лов със стрела. Отстрелили този монах Засив, който е тук живел в изпусницата. Тя има пещера една, където е той живел. Той го убива със стрелата и когато е, не знам, разбрахте ли ме стрела какво е? Така. И като е видел, той е мислил, че е нещо, некое животно, не е добре видел какво е, че е човек и той го отстрели. Когато е дошъл до него, искал да му помогне, той му казва: мани ме тук, остави ме тук. Разбирате? И от тогава този манастир се казва Тумане, туме мани, тука ме мани, да останем тук, да си починем. Заради това Милош Обелич, който е в Сърбия кажат донатор, или който е строил този манастир, той е направил, значи искал да се, как да кажем, извини, че е отстрелил човек и тук е направил този манастир. Значи манастирът е много стар и целият е вътре, това иконите и всички, целият манастир е вътре осликан, на сръбски се казва отсликан. Да. Там сега той беше женски манастир до преди 4-5 години и сега само е мъжки манастир, което го много посещават, понеже е очень много стар. Този регион тук е бил познат много от Римската империя. Значи на този регион от Сирмиум, Сремска Митровица, Белград, Виминациум, крепостта, която отиваме след обяд, около 16 часа отиваме на крепостта. След това Диана до Кладово, където ще минете в железните врата, живели са най-големите римски императори. Техните глави, направени от мермер, намират се в Виминациум. Вие сте минали там вчера до Пожаревец. Там има една стая, на български да преведем, значи синя стая или плава соба, как се казва на сръбски. Техните глави са изложени от Баба Вида, от Видин, след това Диана, тук крепостта Голубъц, Рамската крепост, Смедеревската крепост, Калемегдан в Белград, до Сирмиум. Значи тук е била най-големата римска империя. Вие знаете, че християнството започва в Феликс Ромулиана. Може би е някой ходил там. То е до Заечър, където Константин чрез Миланския едикт проглашава християнството като вера, става защита на християните, тези като вера, и от тогава се махат, понеже нали са имали са 9 женски божанства и 9 мъжки божанства. За всеко е имало Бог, за вино, за любов, за война. Те са от тогава, значи единният Бог, Исус Христ, и проглашава се християнството в Феликс Ромулиана, Константин, и в Ниш, Медиана. Може би сте ходили там да разглеждате това. Значи тук историята е много интересна била, понеже Дунавът е много интересен бил за тези, как са се казвали лодките или корабите, галии. Те са били на гребане, нали знаете? Да, лево отивам.
Дунавът е много бил бърз през Джердапската клисура, където утре ще минете. Тя е най-голяма и най-красива клисура в Европа. Там е най-голема и дълбина на речна дълбина в Европа. От 100 до 120 метра е дълбина. Траян, големият император, който го всичките величаят, понеже е много строител, много е строил в този период. За първ път направили този Траянов път през клисурата и през стените. Значи това е много трудно. Когато утре минете, той се намира поди пътят, където вие минавате, и той е заплавен. Само е издигната табула Траян, където пише големият император Траян построи този път тук да се минава и това. Този път е бил необходим заради да може тези галии да ги извлекат, понеже водата е много бърза, течението е било много бързо. И нито един кораб не е могъл към Белград или към Голубец там да излиза сам. Затова с коне или робовете са влекли корабите. В новият период до 70-та година корабите, които са идвали от Черно море, значи Черно море, френски, германски или било кой кораб, те са ги изличали с локомотиви. И днеска там стои тези станици, които са били като светофори, които имат голем балон. Ще обърнете внимание, той има първа, втора. На втората още стои един балон голям, който е бил като светофор. Кой кораб може да минава? Това е много интересно било, но пътят е сега заплавен, понеже се водата дига, като се направили железните врата, водата се дига 17 метра. И сега свободно се минава през Джердапска клисура. Не е необходимо да ги извличат корабите, понеже водата вече мирна и виждате тук като езеро. Тогава са заплавени много градове. От сръбската страна, от градовете са заплавени Долни Милановец и много села, а най-големият град, който е заплавен, Оршава. Утре като минете, значи ще видите от левата страна Оршава, той е голям град и сега значи той е построен всичко ново, а старият град е доле в долината и той е заплавен. Това се случва, значи 70-та година започва да се акумулира и пълни езерото тук, където сега намираме. Най-широк Дунав на целото, значи от Шварцвалд, където избира, до Черно море е тук. Значи тук е ширина на Дунавът 6 км и половина и те го прогласяват като Джердапско езеро. Вие ще минете утре атрактивна маршрута с 21 тунел до железните врата, значи утре минавате 21 тунел и се вървите покрай Дунава. Тази магистрала казва Джердапска магистрала. Ето, аз накратко ще ме извините, ако не съм могъл всичко, ще попитате нещо, ако ви не е това, понеже аз съм български сам учил и да говорим и да пишем, понеже се оказа, че идват много туристи и пак трябва нещо да знаеме, да приказваме на български. Ако имате някое запитване, заповядайте. Благодарим. Мерси. се надява за това. Наша чест. Ела ти ти кажа нещо. Виж там. Ной, виждаш ли? Как се казва на български? Штраус. Штраус. Ето виж там Штрауса. Ето тук има лама тази. Знаеш лама какво е? А? Как не си вижда? Лама. Лама, да, на български лама. Ето там е една и тук това.
тук имат тези малки мадаръчки. Смуч, царска риба. Смуч. Много вкусно. Но сега е забранено 2 месеца. Въобще е забранено. Само на бъдица може, ама то не може да се хване, понеже той само понеже се мрести и тежко да го хване. На магазина има винаги. Ако се захванеш, Там се играе на сигурно. ние отиваме ли в това? Айде. Има ли още води? Айде, Ванка! Ай, в черквата! Ай, искам да слушаш черквата, там искам да знаеш, това ще да слушаш. Господи,
Naslednici. Srđo, kako stoje stvari? Buki! Da rashladi. E pa dobro, izvolite, dobro ste došli. Manastir je osnovan prema predanju u 14. veku. Manastирът е, значи, записането от 14 век. Kao zadužbina Miloša Obilića, Kosovskog junaka. Като zadužbina аз казах, да, аз ви казвам, като Милош Обилич, той е правил този манастир. I manastir je nastao... ne sme da se puši ovdje, ne. А, да, не се пуши. Samo napolje. Manastir je nastao nad čudotvornim grobom Svetog Zosima, pustinjaka, monaka, kao što je bio Sveti Jovan Ritski. Така, като разбрахте това, нали? Да. Той също бил, тук е живеал, Зозим. Njegova isprosnica можете да обидите 10 минута хода сега са. Ако искате, той е в една пещера, неговата изпусница, къде са охранени мощите на... Не, мощи са овде. Овде. И отворene su jedne i druge, i Svetog Zosima и Svetog Jakova. А, тук са мощите, ако искате, може да ги вътре въведем. Видяхте ли? Чудотворна икона Богородиce. И чудотворна икона на Богородица. I zahvaljujući Svetom Zosimu, manastir je ikonno živi kultno mjesto u kraju. Той е за част на Свето Зосим. Този манастир много живее, значи, тук и много е посещен. Миналата седмица, значи, тук не е могло да се приде, колко е хора било. Eto, to je ukratko, mislim, oni su dobro došli. Recite im ovo što sam rekao, ja svima preporučujem, ako im niste preveli, za ovo platno i vodu. Вътре има който иска, можете, значи платно направено, това е защита, да си го носи винаги в джоб или в друг. Вода от извора Светог Зосима и улje Светите. И вода тук има, която е като здравствена вода, значи може да се наточи. Ево мене за jedan minut. Водата, коя е? Не тая е светената, а друга ли? Не, тук. Pa ne, više tvojate toliko blisko, като некой, koji samo по-бавно да ми разбира бъргали. Стефи, я питай.
pazit. To su samo struje. Nije, vidi stvari. Da, zbog krava. Da ne izlazi, a? Ček samo da... To je даже за спирт, ако се го ползва за разкриване. Важно колко се чувстваш. Той се скри, щом разбра за снимане. Къде отиде? Ти удариш? Удари ли се? Що се нас са? Какво да прави човек? Всичко да се публикува, където искат. Имейли ще се пратят. Ще е имало тук висели са надолу стълкните. Да. Обаче сега намалили. Там е много. Айде на долу. Снимай. Айде се изпуснем. После кой ще ги проявява? Не само електронно са. Ами, защото знам, че ако не се хареса. Били, обичам да запитам табела. Лево там, като гледате, вижда се кулата. Което е интересно там, сега ще видите, казва се Шешир кула, или на български, ако го преведеме, Бомбе кула, на която е бил синджир. Синджирът се е простирал от тази кула до оттатък на среща на румънската страна. На румънската страна крепостта е заплавена, нали, когато е дигната водата, както ви приказах от сутринта, 17 метра, и тя е заплавена. Вижда се само две кули, което се вика едната Бабакай. Аз ще ви ги покажем там. Синджирът са го махали, когато минават корабите, идват да заплащат и тогава спущаш синджира, да може корабът да мине. Тези пари взимали са за извличане на корабите, където говорихме в Джердапска клисура, които не са могли сами да се качат, понеже е било бърза водата и те не си могли сами да се качат, и тези пари са, значи, отивали там да се помогне да се изкарат корабите. Сега в момента там е построен нов визиторски център, ще го видите. До визиторския център е открит, това не са нищо знали, ама когато са почнали да работят там, открили са най-стара, как се казва, турска баня. Харем, нали знаете това? Да. Хамам или Хамам. Харем е друго. И той сега в момента е само закрит, трябва да се също ремонтира, но за всичко това трябва, нали, пари. Когато стигнат, това всичко ще се направи. Оттатък виждате Румъния, сега се вижда тази кула горе на брегът, едната горе на брегът, а втората ето е доле в Дунав, ама тя по-хубаво ще се види като там станеме. Тя се вика Бабакай. Ето е горе на брегът от тази червената, където това е мотел. Налево горе, гледайте на брегът, виждате ли е? Да, мотела, да. От това налево там, като гледате, вижда се кулата. Вътре да видите там това Cristiana
здраве! На здраве! Здравей! Айде тук на здраве на вас! Здравей! Тут маникли, кой ти? Айде на здраве! Мирно! Здравей! Видео! Нещо друго, освен на здраве. Температурата ще играе.
Plavo si kao dublja savana, mirišeš bez veze i noću i dan. Kucice, proravnice, parfemi, vaši duhoviti, nakon cijelu dana, vaši duhoviti. Ljubi s tobom, osim odela za šetanje, visoka ti peta za plesanje. Hajde ti smeta, pusti vodu. Ljubi s tobom, osim odela za šetanje, visoka ti peta za plesanje. Hajde ti smeta, pusti vodu. Pusti vodu. Той поздрав е за тебе!
Svako da bi teče, svako jutro, svako večer, svako večer, svako jutro. See
se ludom, navladite godini, navladite godini. Veli drugari, pesma zavrejite, mene spomenete. Verni drugari, pesma zavrejite, mene spomenete. Makedonsko djevojče i naša žena, ogradena novona, tako najena. Davila nove sve, ovo djevojče od budače. Nema, neke se rodi, ovo djevojče koga pesnica slavno i do mene, koga ponovna igra, srce zasira. Da li ima ove pesme, ovo djevojče, nema, neke se rodi, ovo djevojče, nema zvezdi povići, odvojite oči, da se baca na nebo, neki razveri. Da li ima novoj pesme, ovo djevojče, Makedonče. Nema, neke se rodi, ovo djevojče, Makedonče. Krajeve roce vidiš, ljudi belo hladno veliš, dušo se na gore gledaš. Krajeve roce vidiš, ljudi belo hladno veliš, dušo se na gore gledaš. Srce moje Jovano, tvoja majka moli tebe ne pušta, kaj mene da voliš dušo, srce moje Jovano.
moja roba. Jaz ke tebe čekam, moli doma da mi dojdeš, a ti ne dođeš dušo, srce moja roba. Sam bio dnu, a ti si bez Давай. Tebe je ostalo duša, glava pustinja. Posle tebe mi mnogo dođe, kao milostinja. A ima noći, da dugo noći ne stoji. Ajde, udri! Potpuno mladi. Grzenie, bra. Grzenie moj zdrav. Već smo da se koji mogu da. Ja se želim pravi jedan nisam. Znači, ako nekoj grzenie moj zdrav, to dođe. Njegov je. A samo sa... Ja ću zapovjedaj. A samo sa cestom. Ja sam mnogo korak. Ajde, ostalo ja. Zadnji odbora. Znači, na kraju je udar činjeta lapare. Nešto sam kačnica. Samo datu, ajde udar. Ti mi prago na mene. Evo, znači, da ovo da su pobeditelji. Da, ali je da pijemo. Što će da strani toga, ali? Ajde, dospi. Dospi šima, ajde. Ne možeš da razberem se. Някой отпред, има ли отпред? Наливай. Вие ще му приляга да обереш шита. Размислих, че ти не работи. Давай за рожденика няма. Рожденика няма и... Дайте му да кара. Дай още чаш. Ето чаш. Идва. Пълно за празно. Заповядай. Имам. Ще обарка кадрите. Ще има разкадровка. Айде, happy birthday to you! Здравей! Желаем много работа. Ако има нужда от работа, имаме тракторист отзад. Днеска ще си